Здравейте, приятели! Днес ще поговорим защо, ако иска България и като цяло белите хора да се спасят от генетично измирането, което се случва, трябва това курварство на жените. Трябва да се бориме с това жените да са курви. Какво е курва? Курва не е една жена, която днеска спи с 20 мъже или с 50. Не само имам преди, да, това също е курва, но курва е всяка една жена, която е в тези блудстващи връзки. Какво означава това? Тоест, тя примерно може да има връзка 3 години с един мъж, но тя пак е курва. Защо? Защото тя не е робиня на мъжа си. Жените трябва да бъдат робини на мъжете си, за да може тя да го уважава. Когато тя е равнопоставена на него или дори над него, както се случва в България и в Европа, жените имат повече права, репродуктивни и така нататък и така нататък. Те в реално са се отказали, това поколение Generation Z, след, да го кажем така, след 98, 9, 7 година, 96-та, поколенията нямат това чувство, че трябва да родят деца. В смисъл, те го нямат това. Те дори са против това много голяма част. И математически всеки, който може да сметне, примерно, че от 100% популация в детородна възраст жени до 30 години, да го кажем така, тогава има по-голям шанс да се забремене, като най-голям е шанса от 12 годишна до 20 годишна възраст. Това са само факти и цифри. Тоест, примерно, да го кажем, ако има 1,5 милиона, да го кажем, в детородна възраст мъже и жени, то 80% от тях, ако я няма тази нагласа, че трябва да родят деца по-бързо и че трябва да създадат здраво семейство, то тези 80% отиват на боклука като генетичен материал, т.е. остават 20%. Тези 20% я родят 2 деца, я не, 3 в много рядък случай, ето ти готово измиране на цялата нация. И на белите хора, включително вероятно след едно поколение, те ще измрат. За да се коректира този инстинкт при жените за доминиране и за доминиране най-вече, то трябва да се работи с твърда ръка, т.е. с увещания и с договорки няма да се случи това. Мъжете просто трябва да разберат, че трябва в един момент да грабнат оръжията и да направят революция. Аз други начини не виждам. Ако вие смятате, че има други реални действащи начини това да се случи, можете да ги напишете в коментарите просто. Аз други начини реални работещи не виждам смисъл. Много мъже трябва да умрат в битка, за да се възобнови този инстинкт за самосъхранение. И като тези мъже умрат в битката, съответно ще убият и външният враг. Външният враг кой е? Той е този, който иска да унищожи човешката раса в този вид и да създаде някаква нова раса. Тук не говоря за видове на кожата, а за тотално човешки нови раси. Както имало други раси, сега има и тази раса. Смисъл. По един или друг начин изкуствено искат да ви умъртвят, което го правят изключително успешно. Унищожавайки фабриката за възпроизводство на човешките индивиди, а именно семейството. Да, семейството в днешно време е разрушено. И аз друг начин не виждам. Трябва да има религиозен фундаментализъм. Тоест, всичко хубаво от религията трябва да се вземе, мъжът да бъде глава на семейството, жената да бъде негова робиня, мъжът да има право на няколко жени, ако ще и на 30, ако ще и на 100, и той трябва да взима главните решения в семейството. Тоест трябва първо да има семейство, в което мъжът да е главен. Когато има блудство, се случва това, че не се раждат деца. Хората си купуват часовници, хората ходят на почивки, но не раждат достатъчно деца. Какво е достатъчното количество деца? Това е всяка жена трябва да роди минимум 4 деца и всички тези деца, жени, т.е. млади моми, трябва да бъдат отдавани, трябва да бъдат омъжвани девствени, за да родят по-здрави деца след това.
Това е единствената работеща формула и не е лошо, меко казано, да се забравя кой е истинският път. Защото масонският път в момента на потребителство, на потребутство, аз ще работя и ще правя бизнес, за да мога да чукам максимално количество курви, които няма да родят деца и да ям вкусна вредна храна, която ще ме убие и ще живея най-много 80-90 години в най-добрия случай, ако хода на фитнес. Това смятам, че трябва да бъде прекратено. Кой ще победи? Ами всеки има право на избор, както се нарича, но според мен това е една работеща схема. Ако смятате, че има други работещи схеми, то просто можете да ги кажете. Но това винаги е работило. Както в Иран 79-та година има революция, жените преди това са започали да стават курви. Блудници, айде да го кажем така, блудници, защото то курва е такова понятие, което е много разтяжимо като локум. Да го кажем блудница. Блудница е жена, свободна жена, която има права. Това е блудница и която сама решава с кой мъж да слага пенис в нейната путка, дали да ражда деца или не. Тези решения ги взима тя. Това е блудницата. Тоест всички жени в днешно време, с изключение на някакъв, може би под 1-2%, които се крият някъде по селата, всички те в големите градове са блудници, защото не са се омъжили в детарална възраст и не са решили да бъдат жени, верни жени, влюбени на своят мъж. Той няма и такива мъже достатъчно с такова мислене. Затова, ако искате да се спасите, трябва да се възвърнете към този религиозен фундаментализъм или поне да вземете най-хубавите части от него. Аз се намирам в политическото убежище в Швейцария, където чакам решение, тъй като бях тероризиран и бяха нарушени правата на човека в масонска република България. До нови срещи, приятели!